Добър вечер, скъпи гости! За нас е удоволствие, за мен и колегите ми, да ви посрещнем отново в Регионален етнографски музей Пловдив, за да присъствате на поредната лекция от цикъла лекции, които са посветени на магията и магичното в българската народна култура. Те са свързани с печелен проект от музея към фондация Пловдив 2019. Тази вечер наш гост-лектор е доцент доктор Ангел Голев. Ще видите сами и ще се убедите, че той е изключително пъстър и е един от малкото хора, които могат да разказват толкова сладкодумно продължение на часове за българските традиции и обичаи. Може да запали интереса към паметта и историята дори на хора, които нямат абсолютно никакво отношение към наследството и историята, защото той е наистина енциклопедична личност, която вдъхновява със своите знания, интересите си и начина на поднасене на миналото към публиката. Учител в етнографията на Ангел Голев е доцент доктор Николай Колев, дългогодишен преподавател във Великотърновския университет Св. Кирил и Методий. Конференцията, която ни предстои на 27 и 28 март, понеделник и вторник другата седмица, е посветена именно на него. През 1971 Ангел е приет в първи курс специалност История. Тогава Николай Колев започва като асистент във Великотърновския университет и е първият му преподавател по етнография. И съвсем не е случайно, че двамата създават първия кръжок по етнография, а тогава студентът Голев става и председател на този кръжок по етнография. Ангел Голев завършва Великотърновския университет през 1974, след което защитава докторат на тема «Урочастването в българската народна култура». Този въпрос той представя като представа един път, като защита втори път и като баяне трети път в своите три отделни книги, а именно «Магическа защита от зли сили», «Табу и народни забрани», «Урочастването в българската народна култура». Той има издадени още над 30 самостоятелни книги, над 40 студии, много научни статии и почти неизмеримо количество научно-популярни публикации. От 1974 година и през целия си професионален живот работи в етнографски музей на открито Етера Габрово, където създава и отдел етнография. Там той започва като уредник, след това е главен уредник и накрая директор на Етера. Целият му живот преминава в и за Етера, изучавайки българската народна култура. Ангел е инициатор на поредица научни конференции и една огромна поредица от сборници, които Етера издадаха. Благодарение на него се попълниха много, на него и колегията, разбира се, се попълниха много бели петна в науката етнография. През 80-те години на 20 век прави теренни проучвания, некъде да е, в Етиопия, Кения, Танзания и Индия. Така той да обогатява своите знания и може да прави сравнителен анализ на събрания материал. Започнал е да проучва практическата етнография, освен че владее перфектно теоретичната, като прави амулети и талисмани според старите български народни вярвания и представи. С тези амулети доцент Голев представя над 100 авторски изложби. Сами разбирате, че той е един от най-подходящите хора, които присъстват в нашия музей и които ще ни разкажат за магията и магичното в българската народна култура. Надявам се, ще ви бъде интересно. Накрая ще можете да зададете своите въпроси. А сега давам думата на Ангел Голев, за да представи своите чудни разкази за българската култура. Заповядам. Ами, благодаря ти за хвалбите. Заслужени хвалби, не са случайни. Така. Нали мога да седна? Да. Първо искам да благодаря на колегите от Етнографския музей в Пловдив, че ме поканиха
и съм притеснен, че поканата е на една... Да, че тази покана е свързана с една много, много, много богата обредна практика и нас ще ни трябва дни, не часове, а дни, за да хванем една съвсем малка част от огромното богатство на тъй наречената магия. Едни хора гледат на нея като така с по-особени очи, други с по-добри очи, много я отричат, други се съмняват в нея, но просто искам да ви кажа, че магията и магическото мислене съпътстват човека още от първите му стъпки като мислещо и разумно същество. Значи не от кога да е, а просто първите мисли са насочени точно към мирогледната представа вече на мислещото същество. Магията е жива и ще бъде жива. Тя е жива и днес и ще бъде жива, докато има хора по света. Ще се опитам и да навлезе така периферно, не, по-точно да по-дълбоко, но по периферията, защото колкото по-навътре влизаш в магическите вярвания, все по-надълбоко и надълбоко и надълбоко се навлиза навътре в неговата бит, култура, традиция, особено в обичаите, в вярванията. И трябва да ви кажа, че просто всички народни обичаи, всички народни обреди, колкото и да не се забелязва в тях магичното им съдържание, то стои в основата на това мислене и на тази практика. Много е писано по въпроса за магическата обредност, за магическите вярвания, не само в България, не толкова, колкото и навън, но те са така по-общи, по-теоретични. Аз сега ще се опитам да с вас да навлезем по-навътре и да разкрием дори там, където не може човек да си представи, че има магическо естество, че той е и магично. Значи, по различни такива учени хора по света, доста са писали и основно от теоретична гледна точка магическата вяра и магическата практика се разделя на 7 вида и 7 типа. И като ги погледнем по-близо, ще видим, че целият човешки живот съдържа магическо съдържание. Искам да ви обърна внимание на нещо, което на пръв поглед е и така. Дори днес, в днешно време става дума, представите ни за ловците и за риболовците са такива, че те имат, че те са лъжци. Послъгват по малко, по много, кой каква голяма риба хванал, какъв е лен, така, нали, ама го изтървал, ама го хванал, ама после той избягал, не знам какво. Сега, те като се сберат, нали, след всеки лов на един хубав муабет и почват да се лъжат, кой какво направил. Обаче, но всъщност, в тази лъжа, и откриваме още в пещерното човешко изкуство, защото лова, това е лов или полов, това е едно от основните, ловът и събирачеството са всъщност основни човешки дейности за осигуряването на храна. И сега е, след малко ще ви кажа защо точно, винаги когато той, първобитният човек, е ходил на лов или болов, той прави магическа обредност, за да може този лов или риболов да е реален, да стане, да е успешен и то не какъв да е някакви малки рибенци или нещо друго, а да колкото по-голямо животно или риба се пани или нещо, което е от събирачеството, така, да му бъде полезно. Да, в потвърждение на тази ловна лъжа,
казано, е ловните сцени, които са изографисани в пещерното изкуство, което е най-ранното изкуство и то е и магическо. Магическо е, защото е казано, че основният обреден принцип е подобието ражда подобие. Тоест, за да стане нещо реално, първо трябва по магически начин, по магически начин да се възпроизведе, да се направи това, което го искаме. И този основен магически принцип е в основата на всички видове и типове магия. А те обхващат целия човешки живот. Като започнем от зараждането на живота, стигаме до всеки миг в човешкия живот, т.е. магическата имитативна обредна практика я срещаме навсякъде и дори и там, където не можем да си представим на открит поглед, че това е тя. Основният магически принцип е подобието ражда подобие. И човекът, още ранният човек, е стигнал до заключението, кои са трите основни принципа на живота. Основни, т.е. живота, без който е невъзможен на живота. Мислил своят примитивен мозък и стигнал до идеалното заключение, че смисъла на живота е самия живот, т.е. живеенето. Разбирате ли? Това е основният принцип. Смисъла на живота е живеенето. И веднага първобитният човек или който и да е, дори и ден от днешната, се замисли науката, което казва по много начини, за да го има живота, трябва да има три основни принципа и магическо естество, за да го има живота. И основният магически принцип за началото на живота, това е мъжкото и женското начало. Дето сега казваме, Мария, те са едни мръсни неща, нали? Ама как ще са мръсни? Защото откъде произхожда човека? От мъжкото начало, т.е. от мъжката полова потенция и от женското начало, от женската полова потенция. Така че ние виждаме тези от нещо естество мръсни неща в основата на живота. А живота има и втори основен магически принцип, то не е само да се появи живота, а и да се поддържа живота. Тоест, кое е второто важно нещо след еротиката? Кое е? Без кое не може живота? Те са три неща. Първото е това, за което говорих и аз ще акцентирам върху първото по-специално и върху второто и третото. Втория магически принцип или основното магическо съдържание на второто нещо, без което не може живота, това е храната. Ще стоиш гладен 2, 3, 4, 1, 5, полека, защото този живот не е само номера да се възстанови, т.е. да се роди, а и да се поддържа. Това става чрез храната, която включва храната въобще и водата, защото и без пиенето на водата, ще видим и по-късно и без другото пиене. Но храната, това е енергията на живота. Втория магически принцип е поддържането и ще видим, че първия и втория са много важни, те се преплитат, ами да ви задам въпроса, кой е третото най-важно нещо и последното, да го кажем, без което живота е невъзможен. Въздуха, да, ама то може да премине към храната, към поддържането, най-общо казано. Точно съня. Защото няма да спиш един ден, няма да спиш 2-3 дена, 5 дена, ама след това вече почваш да клюмаш, и ако не спиш,
няма и да доживееш много. Така че виждаме, че тези три неща са най-важните и в живота, и затова те стоят в основата на цялото магическо съдържание на мисленето на човека. С основния магически принцип подобието ражда подобие. Тоест, ако не му направиш подобно това, от което искаш да стане, ими то няма да стане. И тук вече задълбаваме толкова, ще задълбаем и много надълбоко, много нашироко, затова ние ще насочим нашето внимание към някои неща само. И първото ще бъде в тъй наречената магическа обредна еротика. Ще видите, че я има почти навсякъде, защото мъжкото и женското, ако не се съберат, първо няма да има човешкия живот. Второ, мъжкото и женското, ако не се съберат, няма да има и какво да ядат, защото животинския свят също стои животинския свят и той се поддържа по този начин. Растителният свят, знаете, че мъжко и женско трябва да се оплодят, за да може да има плод. Така че на където и да го погледнем и там. И сега за съня вече това е по-друга работа, но долу-горе е на трета част от човешкия живот преминава в сън, т.е. нали, нощно време, трябва да се спи. И там също има много богато обредно магическо съдържание, но няма, ще се опитам и да навлезем само в по-повърхностно в нещата. И така. Аз само ще ви вметна, че за да се зароди живота по магически начин, той трябва да бъде обредно направен. Тоест, обредната еротика стои в основата и съдържанието на почти всички народни вярвания, на почти всички народни обичаи, изобщо навсякъде, пъка че на първо време не се забелязва. И започваме с зараждането на живота, ще го видим от тук там, но ще акцентираме върху мъжкото и женското начало, непосредствено преди то да стане реалност. Затова ще насочим нашето внимание към обичая коледуване. Обичая коледуване, нали, коледарите. Знаете, всички са виждали коледари, те са много приначени, много говорим в днешно време, да не говорим пък за кукерите, които там вече трябва да бъдат само мъже, а пък сега и в кукерските обряди има много жени, както и нали, това е. Да насочим нашето внимание към коледуването. Коледуването е много дълбок, много древен мъжки, магически, посветителен обряд. Според народните вярвания не може момчето, дато вече нали, при момчето така, нали, става неговото полово съзряване и то може да се ожени само ако е станал мъж, а той вече физиологично е станал мъж. Нали, принципите са много и конкретни. Като го порасте мустака и брадата, като се получи едно усмяване на половите органи, той вече е готов. Но не може да се ожени, не може да се ожени преди да бъде по магически начин станал мъж. И това е магическият, а след това ще насочим вниманието и към момата, т.е. към жената. Жената също не може да се ожени и да момува дори преди да е била лазарка. Нали? Коледуване и лазаруване са магически обряди, мъжки и женски. В науката са известни като посветителни обряди, т.е. мъжът и жената трябва обредно да им бъде предадена по имитативен път мъжкото начало и женското начало. Т.е. мъжката и женската полова потенция. Как става коледуването? Съвсем накратко, сега днешните възстановки, днешните неща имат много така неточни съдържания.
нови моменти, които нямат нищо общо с коледуването. И както и да е, принципа на коледуването е следния. По магически и негативен начин на този вече възмъжал, на това възмъжало момче, т.е. от момченце, той вече е момче, т.е. той ще става ерген, започва да се загрежда подир момите, нали така, всичко го влече към тях, като целта е да се намери подходящото либе, да се, и тя да се намери подходящия мъж, за да влезе в брачен съюз, за да родят деца. Защото народната пословица, народната поговорка казва: мъж и жена се събират да въдят деца. Знайки какво е отношението на към безбрачните хора, към старите етени, старите моми, той има и много обиди, да ако остане време, ходим кой върху тях, че те имат наказателно естество. Защо не са се омъжили и оженили? Защото нарушават основния принцип на живота – да се съберат мъжът и жената, за да се бъдат деца. И за да бъде мъжът мъж, преди да стане реално мъж, т.е. преди да стане реално съпруг, той трябва по магически начин да получи своето мъжко естество. И това става чрез коледуването. Коледуването има различни такива мнения, откъде води наименуванието, от колада, тъй нататък, но основното обредно наименование на коледарите, даже в миналото, те не са се казвали коледари, а са се казвали колове, кол. И основния магически атрибут в коледуването, това е коледарския кол. Сега можем да ги видим с геги, с разни такива неща, но в миналото не може коледар, т.е. който се заергенява, да не бъде коледар и не може да не се здобие, да се появи в този обред с дрянов кол. И затова само след малко ще видим по какъв начин той го придобива. На момченцето, значи в магическите обреди, трябва първо този, който или тази, която, нали, участва в обреда и която трябва да се посвети, т.е. да отиде в някъде по-висока възрастова степен, трябва да придобие точно тези магически мъжки и женски качества. Колът символизира мъжкия полуформа. И той в обичая коледуване по символичен, по имитативен начин го придобива. Тоест, на Игнаж, това е 20 декември, всички, които са се искат да ергенуват и се заергеняват, трябва да се съберат и да направят една коледарска дружина. Които за първи път ще коледуват, трябва да си направят по определен начин своя кол. Това е дрянов кол. Затова те на 20 декември се събират в водача, в къщата на водача на коледарската дружина. Тези, които за първи път, които за първи път ще коледуват, спят там в неговия дом от 20 декември до 25 декември, т.е. до Коледа, когато те ще се появят вече като коледари. В тези 4-5 дни те трябва да отидат в гората, да си намерят един прав дрянов кол, по обреден начин да го отсекат от гората. Това става с пълно мълчание, в обредно мълчание, по-тъмно, само нощно време. Този коледарски кол трябва да бъде колкото и човешки бой, т.е. на самия коледар, който ще бъде. Да, този дрянов кол е основен магически символ на мъжката плодовитост, на мъжкото естество.
Едно от многото наименования на мъжкия полов орган е кол. Е кол. Има много, няма да има. И разсъждани какви са, но колът е основно наименование и основен обреден коледен атрибут. Значи той отива в гората да го отсече сам, в пълно мълчание, в народните вярвания представи нощта, гората и другия свят. Той трябва да го вземе от другия свят, за да може вече да се появи в този човешкия свят, с този кол, т.е. по един медитативен начин той да има мъжката потенция, символизирана от, да ни казвам какво, а от кола в случая. И сега защо той, когато за първи път ще коледува, не се прибира в къщи, който за втори път, за трети път тали ще коледува, ергени само коледуват, който за първи път ще коледува, той не се прибира в къщи 4-5 дена и това е една символична смърт. Тоест момчето умира символично, за да може след коледуването да се яви вече не като момче, а като мъж. Мъжкото, мъжката имитативност, това е коледарския кол. И да е казал, не може да си коледува без кол. След това ще видим защо и как и по какъв начин се коледува. Така, значи той по един имитативен начин, той е обичай коледуване, мъжът трябва по един символичен начин да се здобие с тази мъжка ситуация, но той не трябва ей така само да я размятва, а трябва в точно този обреден момент, по един магически начин и да напълни и да направи своето първо полово общуване с противния пол. А това може да стане само по един имитативен магически начин, с по имитативен път да встъпи в полов контакт с великата богиня майка Земя. Затова, че те не си размятват и така само коловите, а по обреден път го държи в дясна ръка и той като вървят, не вървят и така гьотели, както се казва, а си има строго определен магически обреден ход и на всеки десен крак те чукат земята, удрят земята, забиват земята, т.е. кокат земята и това символизира по имитативен начин полуфакт с земята, с великата богиня майка Земя. Избран е не случайен ден, защото от Коледа до Йорданов ден, това са едни 12 дни, тъй наречения период мръсни дни, когато света се е изчезва. Той умира, за да се зароди новата календарна година. И точно тези обредни лица със своя магически обред правят така, че тази нова година да бъде оплодена, а тя може да бъде оплодена също само единствено по магически начин, и то точно от тези коледари, от тези готови вече мъже, които могат от този момент да сетне след коледуването да стъпва в брак с момата. Значи, структурата, трябваше в началото да го кажа, структурата на участването, а не на участването, а на магията, има три основни елемента. Това е обредно вещество. Магическо обредно действие. Прави се имитативно действие, това е кокът. И магическия обред, освен вещество и обредно действие, трябва да има и заклинателна формула, т.е. словесен магически израз. А това е народната песен, това са заклинанията, които коледарите
правят, като влезят в къщата, след това може им видим на тях, дали така съдържанието. Така че, първо те, бидейки, за да бъдат мъже, трябва по имитативен начин да са мъже. И да извършват своето мъжко предназначение. Това става с оплождането на сътворящия си през този период, нова година, и се смята, че ако не минат коледарите, ялова ще е годината, безплодна ще е годината, голям глад ще настане, защото дали, няма ли какво да се яде, няма ли какво глад. И с този посветителен обред, значи мъжете пеят специални обредни песни, които са свързани с плодородието и плодовитостта, тъй като вървят на всеки ляв крак, за ги забиват в земята и по този начин символично опложат великата богиня Майка Земя и това е техния първи магически мъжки обред. По този начин те, бивайки коледари, те вече по магически начин от момчета стават мъже. Готови със своето истинско предназначение да встъпят в брак с подходящата жена и по реален вече, а не по магически начин, ще видим, че и първата праща на всички други са пак такива магическо или така имитативно естество имат. Та тези коледари, като коледуват, те всъщност вече от момчета стават мъже, защото вече те са мъже. Сега ще направим паралела. Ще направим паралела с жените, т.е. с момите. Също както и коледарите, както и ергените, не могат да ергенуват, не могат да влизат в брак преди да са коледували, така и момите не могат дори да се момуват, не могат също да влизат в брак, ако не са участвали като лазарки. Защото обичая лазаруване е преспективен на получаване на женската полова потенция, на женския полов, на женското полово естество. Тоест, първо по обреден начин те трябва да станат жени, по-точно от момичета в моми, защото вече момата, започва да се момее, когато започне вече да се става истинска жена. Тоест, първият им месечен цикъл се появява, народният израз е момичето, майче го е клъвнал петела. Тоест, нали? Първият менструален цикъл се е появил, значи тя вече има детеродни способности. Народът казва, за сърбилия момето между краката вече е готова момата. Значи това не са такива мръсни. Така че някои хора могат да го възприемат като такова, а това са реални пословици и поговорки. Значи само за в такъв род има, поне на мен съм известен, на 70-80 поговорки и пословици, които показват, че момичето вече е мома. Както идея. И с обичая за сега, коледарите са началото на оплодителния момент. Затова, когато умре старата година, първо се явяват те, т.е. през зимния обичай, точно над Коледа, те по магически начин през зимата поставят началото на новата година. Обърнете внимание, началото на новата година е в продължение след края на мръсните дни, които са точно 12 дена. От Коледа до Йордан ден. 12 месеца са и годината.
12 месеца, нали, дните, всичко и по числово съдържание, всичко по имитативен начин е насочено към нещо много важно. Да. Когато мъжът и жената се събират, жената зачева, но детето ще се появи доста по-късно, 9 месеца. Тоест, мъжкото начало е поставено през зимата. Докато женското начало, т.е. раждането, е в пролетта, когато се ражда новия живот, т.е. пролетта се свързва с раждането на новия живот, респективно с раждането в неговия цялостен свят. И затова обичаяла за родени е в пролетта. Лазаров ден, това е една седмица, мисля, че беше преди Великден. Така, значи няколко дена преди, така, по същия начин лазърките се събират и започват да изучават обредното съдържание на обичая лазърване, за да могат те да го знаят, да научат песните, да се здобият с магическото вещество, а то е в два аспекта. Такъв е това. Това е женската отрова или женското естество, женския полов орган, той по същия начин трябва да бъде символично или имитативно заложен в този обичай. Сега се възпроизвеждат обичая на зарубване, измишлоти или всякакви може да се видят, дали от днешно време, но най-основният магически обреден атрибут на лазърката е нейната кошница. Кошница, лазърка без кошница не е лазърка. Тя не може да лазарува, ако няма специална кошница за лазаруването. И тя не е каква да е кошница, тя не е стара някаква да се използва, а лазърската кошница трябва да бъде ново направена по един специален обреден начин и сплетена. Не от какво да е, а самото обредно вещество, заложено в кошницата, трябва да съдържа идеята пак за плодовитостта, но най-вече идеята за привличане на мъжа. Тоест, вече тук имаме и намесата на една, тъй да речем, любов, магия, защото мъжът е този, който може да поиска момата, а не може момата да си хареса момък и тя да го поиска. Това е абсурд. Момъкът трябва да поиска това. И затова в женското магическо естество, когато момата става жена, трябва да бъде заложено и любовната магия. И затова притачат на кошницата, той много добре знае какво заръчаш, нали, специална кошница за лазаруването, той знае как да я направи. Тя не се прави от какво да е. Сега има видови кошници, най-различни, а тя трябва да бъде изплетена от такива плетива, влачещи се растения. Това е повед, за да може да се влачат ергените по момите и момата съответно персонално нарича. Както се влачи, нали, растението там, повета, както се влачи по дърветата, така да се влачат и ергените на ще види после закладението на седянка, нали, така да се влачат и ергените подир момите да се влачат, на седянка да дойдат, комите да харесат, а всяка мома вече, ако си харесва някакъв момък, тя персонално го нарича. Както се влачи повета, така да се влачи и не и Иван, примерно, по мен. Ето ви едно магическо подобие, което евентуално ще доведе до подобие при този случай. Другия вариант за веществото на кошницата е от висящи върбови клонки над вода. Нали тие висят? Както висят клонките, така да висят
и ергените по момените порти, това е вече нарицанието, подобието ражда подобие, което всяка мома вече и персонално нарича, както се висят нали, върбовите клонки, така да виси и Иван по моите порти. А ще видим, че обичая влачене по магически начин, като съдържание на любовта магия, ама само след малко ще, ще го намерим и при заклаждането на първия седенкарски огън, който става една голяма Богородица. Докато е толкова времето, седянките се заклаждат на открито. Но нека не да е, а седянката се заклажда на кръстопът. Защото е казано, че по който и път да тръгнат, енергиите тук да дойдат. Те дават избор. Ето ви как подобието пак ражда подобие. След това, седенкарския огън не се кладе от какъв да е магически материал. Става дума за дърва, а той се заклажда от влачени от река дере, дървета и клони и прочие. Влачени, защото както са влачени тези дървета, запалени вече по определен начин на това, така ще се довлекат и ергените, респективно и Иван на седянката. Нали? Сега и още нещо друго. Значи основното изискване, магическо изискване, седенкарския огън да бъде не от какви дърва, а от влачени дърва. След това, второто вещество към седенкарския огън, това е от власина от тиква. Нали, тиквата стеблото. То нали се влачи. И се наричат както се... И когато момите ходят да събират дърва по реката там, нали, или по деретата, или там по нивята, от власиите, от тиквите, те не ги носят, а ги влачат със себе си. Като наричат, както се влачи, да, както влачат, се влачат дървата след нас, така да се повлекат и ергеите подир нас. Подир нас да се повлекат на седянка да дойдат, при нас и да сойдат, да дойдат, при нас и да седнат, при нас и да седнат, нас и да залюбят. Това те го казват с думи, но обърнете внимание полугласно, за да не се чува или да не се разбира. Това е сина, това е едно един вид баяне. Защото баяне произлиза от думата баят, което значи мармора, нещо неразбрано под носа, буквалния превод. Тоест, трябва да е гласно, до да не е разбрано, да не се чува, за какво става дума. И те влачат и власината, както се влачи, нали? И едни други още такива влачещи неща се влачат, за да се накладе седенкарския огън. Но да се върнем на лазерването. Значи, основно така, съдържанието, т.е. естеството на магическото вещество, също е заложено в кошницата на лазерка, защото вече тя е кошница. Ако се гледаме много назад във времето, в различни митологии, в различни религии, ние ще видим, че кошницата е място, където са носени децата, като се смята, че те произлизат от там. И, значи, лазърката с този магически обреден реквизит, като тръгне да лазърува, тя без кошница не отива. Тоест, кошницата символизира както кола при момчето или при мъжа, половия орган, така кошницата символизира по един магически имитативен начин, че тази кошница не е каква да е кошница, а това е женското естество на тази мома, която след обичая вече става жена. И да видим нещо също много имитативно важно. Какво е обредното съдържание на лазърката. С какво? Обредния дар. С какво се дарува? Яйце. Яйце, с нищо друго. Защото яйцето е основният имитативен магически символ на плодовитостта.
От яйцето се ражда живота, нали? Независимо, имаме много, много, много такива символи, че човешкият живот е от световното яйце, нали? Това е вече много дълга тема. То е яйцето и основното съдържание на пълната кошница, т.е. на плодовитостта. Защото има много пословици и поговорки, които казват за бездетната жена, че тя е празна кошница. Значи бездетната жена, т.е. кошницата на жената, и няма най-важното нещо за това, празната момина кошница, тя никога не е празна, тя когато излезе от къщи, се взема от къщата си, се слага майка и слага едно яйце и тя тръгва с... И колкото повече яйца се съберат, толкова по-плодовита ще бъде годината и толкова по-плодовита ще бъде и конкретно тази жена. И по същия начин е и въпроса за мъжа. Пропуснах да ви кажа нещо много важно. Той когато не, нали, не си го отива така и просто си го отсича, той си го избира да бъде здрав кол. Но когато се прибира от гората, за да отиде в къщата на, там, на водача или в неговата къща, той задължително трябва да премине през вода. Три пъти си потапя кола, новия кол, който го има, защото водата е основен носител на плодовитостта. Не случайно, има много народни вярвания, които казват, че всяка капка гергьовска водица е златна жълтица. Вярва се, че ако на гергьов ден завали дъжд, значи плодовита ще е годината, защото в точно този много важен пролетен обичай, когато през пролетта се заражда живота, точно ако има дъжд, това е едно имитативно магическо оплождане на земята. Тоест, великият Бог Небе Баща чрез дъжда опложда великата богиня Майка Земя и респективно има плодовитост и плодование. Та, както лазарската кошница трябва да съдържа идеята за плодородието и плодовитостта, т.е. зараждането, така и мъжкия кол чрез трикратното окъпване на водата, значи потапя го, три пъти го дига, втори път вдига го на главата и от този момент се смята, че той не е какъв да е кол, а той е плодовит кол. Тоест има мъжка оплодителна полова потенция. И както и не, ще дадем още така доста примери, ако стане време, но по този начин чрез тези два обреда по подобието ражда подобие по един символичен, магически начин момчето става мъж, т.е. момък, годен за женени и жената, т.е. момата, става жена, която вече е готова да свърши най-важната женска дейност, това е да бъде оплодена и да огледа и да роди дете. Сега, могат да се посочат много примери, примерно пак във връзка с кошницата, само ще подходим така някои. Примерно, за празда, аз мисля, че ви го казах, за празда кошница, значи бездетна жена. Така. Ама разплетена кошница, знаете ли какво значи? Да. Разплетена кошница, значи разведена, още по-точно, жена с по-така свободна. Свободна. Да, отворена е, разплетена е кошница. Много се, просто няма ми време за... Това за разплетения кол важи ли? Не. Сега... Айде ще прескоча доста. Айде ще зададохте този въпрос. Точно за безплодието, защото нали сега
раждат, ама не всички могат да раждат. Безплодието, знаете, е нормално нещо. И обикновено се приема, че жената е причината. Нали? Докато това не е така. Значи медицината отдавна е доказана, че колкото и на жена може да бъде безплодна, толкова и причината е при мъжа. Затова има, нали, това да я доказваш, други магически обреди, които целят безплодието. Но най-вече, женското безплодие. Всички сте чували народния израз «Тети булка спасом ден». Нали? «Тети булка спасом ден». «Тети булка спасом ден» е точно този магически обред, който се прави на спасом ден, на третата година след брака, ако нямат деца. Значи народната вяра дава право на, до третата година, ама вече става много късно. И затова, ако на третата година, до третата година след брака, тя нямат семейство, нямат деца, задължителен обреден магически акт е на спасов ден. И така пак безплодната жена трябва да зачене по някакъв начин. Без участието на мъжа. Не е собствен мъж. И за това, значи вярва се, че на спасов ден много специални билки стани си има. И една много важна билка, цъфти, росен се казва, цъфти само в полунощ на спасов ден. И затова безплодната булка трябва да приспи една нощ в нощта срещу спасов ден под росенов храст или там китър. Защото точно в полунощ се смята, че росена цъфти и вече след до изгрев слънце, след това и вече не цъфти. И точно той дава тази оплодителна сила. Тази оплодителна заложба. Сега обаче, както казва и на друга тъмна пословица, ветото и си сака мъжкото. И за това булката прави специален обред, специален обреден хляб, кравай. Да, много дълго е неговата направа. С шише, червено вино, там разни други неща. За храна става дума, обедна храна. С червено лудяло отива на росенова поляна, защото те обикновено по селищните територии се знаят къде е църкви. Но обърнете внимание, два са вариантите. Или да отиде сама, но в повечето случаи трябва да бъде придружена от мъж. От мъж, но не собствения си мъж, не е чужд мъж, но да няма кръвна връзка. Т.е. да не е от нейния род, нали, да е обикновено от рода, нали, на мъжа. Отиват на росеновата поляна, знаят там къде е растението росен, постилат червения такова одяло, слагат червен пишкир, слагат обредния хляб, вадят червеното вино там. И започват така една обредна храна. Сега, какво става? Пропускам да кажа, че това става с тъй наречена, в тъй наречената обредна голота. Огромна част. Не трябва да се облечем. Кое? Не трябва да се облечем. Не, да, именно. Голи. Голи. На росеновата ливада хапват, сръбват. Сега какво става по-нататък, етнографията не знае. Видите, етнографията не знае. Ама мини. И те ти бълка спасов ден. Това значи, че жената взимала, че благодарение на този обреден магически взимава, че зачинава. Това е единия вариант, когато има предложител. Другия вариант е, когато няма предложител, или той я завежда там, ама се връжда,
И тогава си ние овчари, говедари, разни други такива, дето са по къра, знаят, че какво има там. И без да искат се отива. Там какво става, етнографията пак не знае. Значи виждате как и това зачевани се смята специално, нормално зачевани и тя си отглежда дете. Нали, това е когато причината е в мъжа. Нали? Защото, ама когато тя е била тя причината, тогава пак няма как да забрани, тогава вече става една, как ми е, ясно ли е, за какво става това. Сега, също при мъжа, при мъжа също има такава работа и тъй наречената ялова сватба, един народен обичай, който е един вид наказателен обред за старенгия. Защото, нали, родната традиция не позволява или гледа с лошо око на старите жени и на старите боби, защото те нарушават основното предназначение за продължаването на човешкия род, т.е. принципа на живота. На Песи понеделник, през Сирната неделя, на Песи понеделник, се прави обичая ялова сватба. Това е един вид обредно наказание към старите ергени. Защо са още ергени? Или за младоженец, ама те добре участваме. Старите ергени така. И за това точно тогава всички коледари, които са коледували, които са посветени, които вече са мъже, пропуснах да ви кажа, че коледар, който се ожени повече, няма право да коледува. Той не е коледар. Той вече си е свършил своето предназначение. Но за старите ергени, които правят едно основно нарушение в този основен закон за продължението на рода, на живота, точно тогава на Песен понеделник се прави тъй наречената ялова сватба. Всичките коледари, които са коледували, сега са облечени, те пак също изпълняват този обичай. Обаче един от тях се облича като булка, други мъж. Нали? От това е се тъй нареченото обредно травестиране, обличани в противно немъжко облекло. Един се прави на булка, другия се прави на младоженец, един се облича като поп, другите се обличат като сватбари, т.е. нещо като сватбарско възпроизвеждане. И отиват в дома, в домовете по-точно, на старите ергени, за да ги набият. Те обаче се крият, защото едно е на едно. И те ги бият с толум. Толум, знаете ли какво е? Точно така. Одрана кожа, те ги бият с толум, обаче с празна, не пълен. Обаче мръсен, да бъде с много пепел обикновено или брашно, както и да е. И на един кол се завързва тази кожа и почва да се бие. И той символично се предава или може да опрости боя си, ако му направят ялова сватба. Тоест, булката в този маскираната булка всъщност се явява като негова булка и по символичен начин там пред всичките те трябва да направят едно символично полуобщуване. Обаче той си трае, ама тя го е водещия. И там пред всичките, ако и го се смеят, нали? Това е един вид възпроизвеждане на сватба и се смята, че точно тази сватба ще бъде последната сватба на този ерген. Тоест, до следващата, до голяма Богородица, той трябва вече да се е оженил, защото тогава започва седенкарския период. Малко ще ви оставим да ви
Така че виждате как имитативни такива обредни съдържания се крият в тези само два мъжки и женски обичая, които са посветени мъжът да стане мъж и жената да стане жена, за да изпълнят основното си предназначение да въдят деца. Значи в тази, затова и любовната магия е много разпространена, затова, че любовната магия е точно този магически, са тези магически обреди, които ги събират. Мога ли да говоря още? За първо здравят се едно щето да кажете. Точно. Казвате, ти му обичай. Ами, значи... Айде да не е подвращаме. Доде, само съвсем малко ще кажа. Първата брачна нощ също е магична. Значи обаче е доказано, ама многократно е доказано, че първата брачна, преди първата брачна нощ, момите много често са имали брачно общуване при люв. Нали тази първа брак. А представете си, мали една млада булка, ако няма така да гледни доказателства за, своята, за своя брак, какво я очаква? Ужас. Но хитростта си е хитрост. Моля? Казвам, че има пчеламица на прилага. Ами аз съм записал 18 вида начини за, за имитиране на действеност. Значи те са много секретни, много в традицията. Ама ето, вероятно са и повече. Ще ви кажа един. Сега му има ли тук? Как ми е? Значи и за това пък в сватбената обредност много е задължително и много е важно момата, по-точно младата булка, като влезе и останат сами в уединение с мъжа, то се знае какво ще се получи. Това е първа брачна нощ. Първо би следвало да бъде пълно общуване, защото е забранено те да са имали. Сега при мъжа това е недоказуемо. При жената е доказуемо, но може и да не се докладе. Така, значи, момата, по-точно, извинявайте, булката, младата булка, взема един шаран, риба. И му взема мехуря. Дали знаете, всяка в риба има мехур вътре. Тя го взема цял. След това, ама той всичко става тайно. След това тя взема тайно коли червена кокошка, за да пусне кръв. Така, взема сега, и това не могат мога да ми го обяснят, но това има магическа защита. Взема един черен глобов трън, защото черният глоб е със силно магическо естествено съдържание. Взема един глобов трън, взема една сламка и като заколи там кокошката или кадела, със сламката смръква и през дупка да пробива това лихоря, запълва го с кръв и взема малко восък, нали, стоплеп и го слага на дупката на това. Имаме един мехур, рибен мехур, пълен с кръв. Слага го там, където трябва, няма да не знакаме. Той няма как да се види, защото, нали, булката я гледат, нали, да няма порезни рани преди това, нали, да не е имитирала. Сега вътре няма как да видят. И затова събират се мъже и жената, правят какво правят, етографията не знае какво се прави първо. Нос. Обаче знаете, че символът на женската девственост, това е кръвавото петно върху бялата невестилка. Риза. Върху ризата, защото те тогава са нямали, нали, бики и шорки. И затова задължително тя почти винаги не се съблича в гола, а само, нали, така. Но винаги си подлага
задницата на това на ризата, за да седнем на нея. Така или иначе, тя спи символично с, в първата брашна, но с първия си мъж, с мъжа си. И влиза там кола, спуква мехура, тръгваш кръвта, мехура спука си остава вътре, нищо не се вижда, обаче кървото като след там, то се показва и вече радост, радост, радост. Сега оттам произлиза и един народен израз, обикновено в сватбата. Най-важната, едно от най-важните други фигури, това е гадуларя. Гадуларя, то е свирача. Или гадулка, или нали, на гайда, нали, така. Обикновено на гадулка се изпа. И за всеки обреден момент в сватбената обредност си има специална и мелодия. И сватба, то са музиканта свири. Обаче той, обикновено в народните вярвания и представи, с музиканта или гадуларя, сестета така, нали, за мъж по-похотлив, по какви причини нямам представа, но той в един случай той имал предбрачно общуване с булката. И той е длъжен да свири мелодиите за първата брачна нощ. И той вика там, нали, казал, не, абе, айде да си вървим, няма да има риза такава. Не, те са длъжни там. И свирят, свирят и по едно време свикървата изнася ризата, показва я тя с пето червено, умата, това булката девствена, и той свири и вика, абе аз на тая се вили работа да вярвам, на гадулката ли да вярвам, за какво става дума. Та мисълта ми беше, тази обредна еротика се съдържа почти навсякъде, може да се говори безкрайно много, тя е навсякъде, а пък другите, нали, в която обредната магия или еротиката и едерна, има пък други за прогонване, това са заклинателни текстове, заклинателни против всяко зло, т.е. магическата народна медицина също е много важна, защото така или иначе човекът в своето естество, дали бил той мъж или жена, болестите го съпътстват навсякъде и затова огромна магически тял има и в народната медицина. Тя е безкрайна. Извинявам се. Или както е казал народа, на където и да погледнеш, има магически вярвания, дори кога не може да ти мине през ума, че това би било магия.